Плесница за плесница, приказка за хитър Петър. Хитър Петър вървял по улицата. Един турчин го настигнал и му зашлювил плесница. Петър се обърнал. Прощавай, Петре, рекал побойникът. Удари ме, пък после прощавай, възнегодувал хитър Петър. Помислих, че е кадията. Та кадия бие ли се? Той ми е приятел, оправдавал се турчинът. Я ела при кадията, да се разберем по-добре. Хванал го Петър и отишли в съда. Какво има? Запитал кадията. Вървях по улицата, а този човек ме настигна и ми удари една плесница. Оплакал се хитър Петър. Тогава нека ти заплати една сребърна пара, присъдил кадията. Турчинът бръкнал в пояса си и свил рамене и казал: Нямам пукната пара. Иди да намериш. Лукаво му смигнал кадията да се измъкне. Петър стоял, чакал, но като разбрал, че искат да го изиграят, попитал кадията: Колко струва една плесница? Една плесница струва една сребърна пара. Хитър Петър станал бързо, извъртял една здрава плесница на кадията и му казал: Нямам време да чакам. Щом приятелят ти донесе сребърната пара, ти я вземи вместо мене. Така ще се разплатим за плесницата.